Изплащането на пенсиите ще започне днес и ще завърши на 20 май. Това съобщиха от Националния осигурителен институт. Графикът за изплащане в пощенските станции е съобразен с празниците. Преводите по банков път ще бъдат извършени още днес. Изплащането на пенсията може да става по два начина – на адрес чрез пощенската станция или по сметка чрез банков клон. При подаване на заявлението за отпускане на пенсия в формуляра се попълва желанието на пенсионера как да получава пенсията си, т.е. той вече трябва да е избрал само един от начините за изплащане на пенсията. Не се допуска част от пенсията да се изплаща чрез пощенска станция, а друга част да се превежда по сметка в банков клон.